клубове от страната се събраха на киноложка изложба в Разлог. Породата българско овчарско куче изправи в конкуренция стопани, отглеждащи атрактивният вид. Намираме се на една от големите традиционни изложби и последна за изложбения календар за 2017 година. Това е изложбата в град Разлог. Традиционно правиме между 5 и 10 изложби, като те не са фиксирани. Гледаме да ги спазваме на териториален принцип, защото е свързано с пътуване. Както знаем, това са работни животни и в момента тези животни, за да са тук и да ги виждаме, ние са оставили стоката, т.е. овце, крави, кози или селскостопанските животни, които е тяхната първо идея да я охраняват. На първо място типовете, подтиповете кучета, които бяха в България, вече почваме екстериорно да ги изравняваме. Започнахме по-сериозно да наблягаме на работните качества, а не само на екстериорната визия. Т.е. интересувани как животните се държат в работна среда. Това куче 6 годишно. Гледа се от кутре, то си от наши кучета. В принцип кучето така за ранчето, за пазачи са. Не ходи, не е ходи го усовци. Сега са много, но любителска. От любителска гледна точка цел живот сме с кучета и така. Българското овчарско куче не е претенциозно. Важното е да се храни, да е добре на храната, да не е гладно, да имаш любов към те. Кучето яде всичко, по принцип. Гранува, всеки според възможностите, разбираш ли? Ако е на времето да връщаме линията, са яли ярма и бъркано, каквото има мазнина там за бърка, слага се ярма и яде кучето от барабар заедно с овцете и с кравите. Но сега, по принцип, нали, са други времена, гранува, вече меса и тем подобни, зависи, нали, човек от възможностите си и колко кучета. По принцип българската порода, не говориме дали българско овчарско или лудогорско, български барак. Имам поглед така от кучкарска гледа. Нашите породи не отстъпват на нито едно куче по работни качества в, мога да твърда, не в цяла Европа, почти на всеки. По работни качества, това са работни кучета. Това са работни кучета, то си трябва да си работи с животните. Овджийското куче, например, в българския барак, трябва да си гони прасета. Мога да твърда, че не отстъпва на нито една порода като качество. Петгодишният Мечо, разказва стопанинът му, освен че е силен и своенравен, изисква и специални грижи. Собствениците на породата българско овчарско куче са категорични, че държавата трябва да отделя внимание на вида. Почти няма ферма в страната, която да не се охранява от този вид кучета. Трябва много големи грижи за кучето. Той е като човек. Правилата са, при тях са сурови правилата, защото принципно ги използваме за пазачи. И правилата са едни и същи, нали? Просто трябва да имаш мерак, за да го учиш. Би ще трябва още да се развива това нещо и да се обръща малко по-големо внимание, защото това е една порода, която тя е от векове. И в планината, и в полето, и навсякъде ние разчитаме на тях. Това куче, за да го отглеждаш, на ден му трябва, нали, ако го храниш с хляб, на ден му трябва 3 хляба, 4, за да може да е нахранено добре. Няма нито реклами някъде, както други породи се рекламират, просто няма, не се обръща достатъчно внимание на това куче. Може да се направи нещо, поне малко да бъде, но да има някаква реклама или нещо подобно, за да видят хората за какво става на въпрос. Цената не е малка, зависи от кучето, зависи от реално от родословието на животното, което е много важно специално в нашата порода. И цената не е никак малка, но сравнение пък с други породи, които са така за окраса, е доста ниска. Примерно едни 4-500 лева струва едно малко такова куче. Кучето е хубаво, кучето е работно, върши работа, за която е предназначено и мисля, че много хора ще бъдат доволни в другите държави, ако имат тези кучета. И трябва да се популяризира, за да може животното да излезе дори извън страната. Кученцата внимателно! Най-добрите участници в поредната киноложка изложба в Разлог получиха награди. Обещанието на всички обичащи породата българско овчарско куче е следващата година. По същото време отново да покажат възможностите на четириногите си любимци пазачи.